Ей, па се е заврело извъда. Пузло, постай ми скилино! Къде си? О! Инструмент носиш. Да не си се присетил да оправиш покрива. От 20 години тече този покрив. Съсипани и ремонта и новото обзавеждане, а? Ще го правиш ли най-после? Зелето претаках, ма какво се развикала? Че ти от миткане време нямаш. Зелето бил претакал! Пак си точил от виното, ще вкиснеш джибрите. Ей, да мислиш, че не те знам. Точиш вино, доливаш вода. Точиш вино, доливаш вода. И после пак, кунке, той тази година виното не стана. А? Такова нещо стига мели. Какво викаш така? Скаси. Радост, Ташо, ама радост голема, казвам. Това е радост, ма, да не си спечелила от лотарията. Бобо, бе, Ташо, бобо, слушай сега. Бех при баба Мара, гледачката, купшийката, нали я знаеш? И ми гледа на боб, на кафе и на карти. И трите пъти виде, че наш Митю ще доведе булче. Ще доведе той. 40 вече мина. Това булка. И коя ще го вземе? Ни пари има. Да, взела и да оплешивява вече. Целият на твоя род. Виж мене, а? Косата гъста като на младени, зъбите са си мои, а? Я стига са зъбите. Ти зъби имаш, а кол немаш. Па, и нашето момче е инженерин. Що да не го вземе? Инженерин! Цяло до Агнета заминаха за София, докато го завърши пустото му висше инженерин. Че лошо уста имаш, бе, Ташо, също като майка си да играеше указаните на ония свет. Ама, ох, слушай сега, слушай да ти кажеш. Айде, казвам. Като съм почнала, ще ме изслушаш. Така. Да. Дехо, баба Мара. Така. Гледачка. До тука ясно, нали? Разбрах. Така. И тя сказа, че наш ще докара булче. Така. И името им виде, че и фамилията, името и Пенка, а и фамилията от тебе. И така го виде изписано. И фамилията, и всичко. Пустото му бабета от какво? Бобелите забрали го изписаха. На кафето го виде. А на картите гледа и вика Величка, Румена, така закръгленичка, като мене. И ние с баба Мара мислихме и съседихме. На Тодор щерката ще даде. На кой Тодор, ма на оня ли? Неговото. Ма ти срам нямаш. Да, къщата ми да не е стъпила. На любовника си щерката ще ми довлечеш у къщата. Какъв любовник, бе, любовник? Имахме си закачка едно време, но то кога беше, па нали тебе си мах. Че как го има, нема месец. Войник и мъртвете 40 дена се жалят, нали? Пък като се върна от казармата, главата ми разби, керамидите на баща ти потрошиха, покрив претърсват. И после си викам, чика за града с прахливеца му, нели? Неща щерка му, аз и това е. Няма неща! Аз тебе ще питам. Ама той не остана ли вдовец по-лани? Стара любов, ръждаме фаста, нали? Ма какви ги гълчиш безсрамна, нямаш... А я ти кажи, кой прескачаше до вара на Горския, до него немаше отех? Ай, колко керамиди му изпотроши и ти на него, па и само неговите ли? То кога беше? Па ти още си върваш на женски сплетни. Ама тая, дето сте намислили, няма да стане. Само през трупа ми. Бабо Маро! Бабо Маро, ма помагай, спасявай, бабо Маро! Какво, кунке, какво пак? Какво правиш? Правя тук един михлем, бъркам маси и невен за наш Георги кмета, защото на умесъл. Ще ходя да му го нося. Георги, пана умесъл. Що? Какво има? Чак ще забравих. Мале, бабо Маро, помагай, спасявай, бабо Маро, нали го знаеш, моята пекибитрия. И ни ти са, и не ти так магаре на мост, и не ще получи, но ще вземе да развали работата, бабо Маро, да взема да не
кажа нещо. Ще ти дам и тук една настойка. Сипиш специално. Ще сипиш и така една чайна лъжичка сутринта по парката. Да хапне цял ден, ще спи, ще мирува, ще ръкетясаш. Ще си посрещаш гостите. Айде, Добре. чайна лъжичка. Браво, бабо Маро. Оле, ама колко ти дължа? Да не забравих си парите. 50 евро. Забравих си аз за 50 лева. Ще ти дам 50 лева, стигат ли? Ама нямам сега отвътре. И хубаво ли, хубаво, айде, нали знаеш, аз за пари не работя. Ама хубаво, айде, Таирде. Добре, защото за внуци аз не се стискам за внуци. Ако такова, магията няма да фане, нали знаеш? Нямаме ли къщено? Да За внуци не се стискам аз. Сега ще му турвам по парата и ще му я сервирам тук на тефери, че аз по-слъд се изпекла, вале. Ей сега, Саша. Се разпочава тази такава, бе. Ташо, лъжица забравих. На, лапела. Така ще си сръбваш. Нема лъжица. Ама, знаеш, виж баш как ти обичаш така с хлебет и повечко винце. Лапай. Идеш да посвършиш нещо, че само за пустата пукница мислиш. Ташо, бе! Ташо! Ей! Гонке! Остана, ме! Да вървиш на почтата, пенсиите дойдаха в евро. Гонки, що дишиш така? Мале, бяла си като стената. Какво стана? Ташо, умре, ме! Стана! Как умря? Не знам как. Дорих аз от настойката на баба Маро по барата да ти яде зараз вино и леп. Пуста да опустай, какво ми даде. Ташо, на един път, даже без лъжица му го давах и на един път, два, избели очите, за среча да стане залитна, път дойде, кой умре. А ще дойдат деца, сватове, ще дойдат сега. Ма чакай сега, ти сигурна ли си? Не знам, ще и панго, ританго. Не върта, видиш ли, моля ти са. Иди намери баба Мара, тя отиде у кмета, че кмета има маясъл. И му да бърка ледени маси с така срещу маясъл. Да ни го режат, нали? Да ни го режат, отивай, моля се, да каже пусто постела, какво ми даде, че децата ще дойдат. Ташо, тук ли ще умре от Боже? Набери грижа, сега ще я доведа баба Мара. Пусна да опусте. Ташо, бе! Абе, 3 пъти та гърмеха, че много обичаше чуждите булки, бе, Ташо! 3 пъти окапан влиза, пък колко пъти да биха заради тия чужди булки, компютър не може да изброи. Абе, Ташо, бе, да баш се гали, бе, от настойката на баба ти Мара да вземе да се гътнеш и да развалиш удържането детето, бе, ей! Не, да срамна, бе, ей! Гонке, я баба Мара. Да кажеш какво ми даде, че Ташо умрех да ми върнеш парите! Видели? Умре? Стига се вилама! Нищо му няма, спи! Стига за клан! Ти колко му даде? Една чайна лъжичка, както ти казах? Аз му дадох 3. Супери! Сигурно да ви? Аз пари не връщам, да знаеш, ма ти още не си ми ги дала. Те взела пенсията от почтата, зато и. 50 евро има ли от пенсията? Не знам. Какво ще правим сега? Чакай сега, дайте да ви кажа. Дайте да го фаним коя за ръка, коя за крак. Там ще го замъкнем в една стая на студено да се наспи. Пък като се събуди, всичко ще е свършило. Момиче ще си има булче.
Пак Ташо гък няма да може да рече. А пък ти си посреща и спокойно гостите. А дай сега са почерпим тук. Я да се Ай, на здраве! Ай, бабо Маро! Ти рядко пиш. Ай, на здраве! Айде, света младите! Куке, пак като се събуди Ташо. Речи му, че му е призляло от виното. Белким са поспре с това пиене. Той бива, ама... Я. Айде, на здраве! Айде! Айде! Година булка, до година люлка.